Здравейте, аз съм Моника Панайотова. Я съм кандидат за евродепутат от листата на ГЕРБ. Завършила съм международни отношения и съм магистър по управление на международни проекти. До 2008 година работих като изследовател и директор проекти и връзки с обществеността в Комитета за икономическа политика. Тъй като проектът дава възможност за участие и доказване на младите. Като евродепутат ще работя в българското образование да достигне стандартите на европейските. Избирателите ми ще знаят какво правя във всеки един ден от работата ми.